Днес 3 марта 24-та. Честит празник на всички, които празнуват. Ние сме в манастирът на Света Текла. Тя е светица, която помага за по-точно на язмото, където е с малко ще вляза, помага за хора с кожни проблеми или очни заболявания. Прекрасно манастирче, много хубаво. Поклонихме се на иконата и да носят чути и молитвите ни. Чакаме за лечебната кала. Купих си такова шенце, за да се я напълня. 3 евро. Тук в дъното е иконата на Света Текла и отделно има вътре. Това е храмът. Така тук отстрани пък е лечебната вода, язмото и лечебната кал, която си напълних. Сега, ако сте и вие като мен неподготвени, в църковното магазинче има такива пакетчета, шишенца, може да си вземете и да си напълните.